4 други компонента, които изграждат нашата дейност като цяло или програмите, които осъществяваме. Това е от една страна програмите за грижа за деца, настанени извън семейство. Тези програми обхващат детските селища, нашите младежки домове, така обхващат и този проект, който е, бих казал, един аналог на младежки дом, това е малкият семейен дом, които влизат по класификацията вече, която съществува в държавата. Това са центрове за настанен от семейен тип, един вид. Другата форма на грижа, освен тази, която е за деца, настанени извън семейство, това е програмите за подкрепа на семейството и превенция на изоставането. Това е второто основно направление в нашата дейност. И освен това има още други две програми. Това е другата програма по застъпничество. И четвъртият компонент от тази програма, това са различни образователни проекти, за да може да се гарантира едно по-добро качество на образование за децата, което смятаме, че е големият капитал за всяко едно дете за бъдеще. Нашата амбиция ние да осигуряваме грижа за деца извън семейство и в селище, и в управление на приемни семейства. И смятам, че с опита, квалификация на хората, които работят при нас, смятам, че това може да го реализираме, може да го постигнем. Още повече, че има и една по-голяма обществена нагласа за осигуряване на едни по-добри условия за грижа и за отглеждане на децата. Така че заедно с подкрепата и на широк кръг от обществото, включително и специалистите в тази област, смятам, че това напълно е достижимо. Ако трябва да бъде обобщена дейността на Сдружение СОС Детски селища, то тогава може да бъде определена с една дума – надежда. Надежда за децата, които могат да намерят дом и родителска грижа извън семейството си. Надежда за младите хора, които тепърва навлизат в живота без подкрепата на семейството си. Надежда за всеки родител, който пред избора да изостави детето си, може да се довери на специалисти, от които да получи професионална помощ. Надежда, както се казва, и малкият семейен дом, който функционира във Велико Търново. И всичко това в името на едно нещо – нашето бъдеще – децата.